Как хора, смисъл съм, миналия път не можах да си изкажа цялото мнение за илюминациите. Това е продължение на предишния клип за илюминация. Така. Дали? Ето, именно, масата за $1 или за нещо друго, не знам. За $1. Там има пирамида, но забелязахте ли, че не е цяла? Тя е пирамида, но само до тук. Вижте, липсва останалата част. И се издига нещо като триъгълник, т.е. САЩ или пък цяла Америка са илюминати. Но пък произвежда доста яки екшен. Но, това не е важно сега. Мисля, че много от нас се заблудихме от един влогър на име Конспирация, който качва клипове. Кой е илюминат? Сега стих за един клип. Напишете в YouTube Вики е илюминат. Просто напишете конспирация или илюминати и трябва да ви излезе един триъгълник след преместно въпрос с лицето на Митко Калайджиев. Ще се спукате от смех с тия клипове, и поне на мен се смех. Така. Просто е, че илюминатите са навсякъде. Не може да ги опусне, може да се борим срещу тях, защото все пак те са по-интелигентни, те са по от нас самата. Аз съм се предал с това. Даже не съм се борил срещу тях дори. Няма смисъл. Просто има хора, които се крият, че всъщност не са илюминати. Но съм сигурен, че те ще се показват по време. Но според някои илюминатите не съществуват. Няма ги. Това е само легенда или нещо. Въпросът е защо? Какво искат от нас? Защо го искат? Къде са? Къде е тяхната планета? И най-важното, защо са решили да ни не знам. Просто не знам. Някаква супернова лети към нас и ще ни удари. Даже може да се засили в някой момент. Не дай си Боже. Суперновата, илюминатите, гигантите света. Какъв свет живеем? Сигурно спите за това супер много говоря. Знам, че поне един от вас го знае за суперновата, която лети. Но докато стигне до нашата слънчева висотя и в нашата слънчева система Май, но докато не се въпросът е, че докато стигне много време това. И въпросът е какво ще правим до тогава? Ще се борим срещу илюминатите, ще се борим срещу корумпираните държави, като нашата. Не знам, много въпроси, на които все още нямаш отговор. Сигурен съм, че ти, дори да си момиче, дори да си момче, си
задаваш много въпроси, на които все още не намираш отговор, и на някои, които намираш отговор, но някога, когато търсим силно отговор в едно нещо и го получим, понякога отговорът е гаден. И лошия отговор. В много малко случаи е добър. Но най-важното е да си получил отговора и трябва да намериш решение на този проблем. Или просто трябва да решиш въпросите сам. Но най-добре е някой да помогне. На мен ми помогнаха YouTube, интернет и няколко мои приятели. Всъщност само един. Ако не беше един човек, от който да науча, че има иллюминати тук, ако не бях научил от друг или от YouTube, просто щях да го приема много по-тежко. Щях да реша: о не, край на света, край, трябва да направя всичко е така. Но е така не става. Просто живота, както казва Цветослав Цонев, живота е кучка. Няма да сложи цензура на това, защото е така. Живота е гаден, живота ни притиска, е така. Да ви сложа леко последно. Имам няколко чаши. Добре, 2 чаши. Така, това, което исках да кажа е, че има много неща, на които все още нямаме отговор. Но това не трябва да ни разочарова. Това по-скоро трябва да ни стимулира да ги намираме. Така. Това не значи, че на тия отговори, които нямаме, т.е. на тия въпроси, които нямаме отговор, не значи, че трябва да легнем и да си чакаме смъртта, а просто трябва да се справим срещу тях и трябва да намерим отговор просто. Не може да седиме така. Защо? Как? Това са едни въпроси, които ние си задаваме още откакто сме създадени. Но ние сме намерили отговорите на това. Но не сме намерили няколко стотин хиляди. Много са въпросите, които все още не сме намерили отговор. Но учените се развиват, ставаме все по-тъпи заради илюминатите. Отново отворих тази тема, да. Всъщност това е темата на това, така че илюминатите ни правят по-глупави, по-неразумни, Заради тях света отива по дяволите. Затова искам поне тия 14 човека, които са се абонирали за мен, плюс мен, да направим една промяна през оставащото време от ваканцията. Не бива да ставаме по-долни. Така да е. Не разбрахте ме. Не бива да отиваме на дъното, защото може от един човек да зависи цяла една държава. То вече се е случило. Добре, лош пример. Не бива да се отказваме просто. Как? Не бива просто да се отказваме. Трябва да намираме отговорни въпроси, които са по-трудни и не са намирани. Аз съм откривал много домашни експерименти. После съм ги гледал на телевизора и си казвам: о, не, открили са ги преди мен, защо? Но това не ме отказвате да си пробвам всеки неща. Провал съм с какво ли не, с маркери.
понякога дори с малко взривоопасни неща. Тоест, добре, да, взривоопасни неща, ама само веднъж. Да, само веднъж беше. Добре, 2 пъти, но вижте сега, аз правих експерименти като малък, на какво ли не, защото ми беше интересно. И на вас трябва да ви е интересно, защото бил просто да спиме, да се чакаме, игнаците да ни се владеят. Всъщност, защо изобщо да чакаме? Нека да направим промяната сега, в този живот, защото в другия живот никой не знае какво има. Трябва да направим промяната сега. Трябва да я направим днес. Трябва да я направим сега. На тази минута трябва да направим промяната. Затова снимам този клип. Защото аз не чакам просто смъртта. Затова направете нещо. Излезте, разходете се малко, срещнете се с някой ваш приятел. Разходете се, както вече казах. И знам, че имам сабскрайбъри, които са българи. Направете клип заедно. Ето, аз не бездействах, направих клип с Билчо и вече мисля, че има 1 лайк. И то не от мен. Това е, направи нещо, не чакай просто така да ти дойде всичко или пък просто е така да умреш. Не чакай, направи нещо сега, защото някои хора може би искат да направят това, което ти можеш да направиш, но не го правиш. Затова се радвай, че можеш да направиш каквото си искаш, когато си поискаш. Горе-долу. Но ме разбрахте. Не бива да стоим на едно място. Направете нещо. Открийте си влог. Излезте с приятел или приятелка. Или пък нещо такова. Просто не дейте. Не бива да... Добре, гледаме телевизия. Чатим си, но може да направим много други неща. Примерно Clash Royale. Там побеждаваме хора, трупаме купи, трофеи, карти. Това не е бездействие, това е представяне на една история. Нашата история. Моята история. Твоята. На всички. И сега ще ви задам един въпрос към края на видеото. Какво ще направите сега? Защо ще го направите? За какво ще се борите? Какво искате от живота? Защо си задайте този въпрос? И няма да бездействате цял ден. До следващия път.